Здравейте, аз съм Кристиан, а вие сте с Нецензурно. В днешния епизод ще реагираме на новото предложение от Лидия «Гледай ме щастлива». Знаете, преди да започнем абсолютно всяко едно такова видео, поне от тези, които са останали в този канал и виждате, се интересувам и гледам кои са хората, работили по песента. Виждам Весела, виждам Никола, виждам хора, които не съм ги виждал под песни на Лидия никога. Макар, че може да са участвали, просто да не съм обръщал внимание. Весела е, мисля, че творец, който съм срещал и в други песни на Алфа и съм бил много изненадван в хубавия смисъл, изненадван от нея. Надявам се и сега да е така. Сега ще ви кажа нещо, което не ми хареса. Сега ще си кажете: още не си чул, още не си видял какво не ти харесва. Знаете колко мразя всички забавяния на песни, независимо по каква причина са. Да, понякога нещо се случва с YouTube. Да, понякога може да забие. Да, има абсолютно всякаква вероятност нещо да се случи. Но това, което в повечето случаи ме напряга, е, че просто обявено е за 4 часа, става 4 часа, примерно не излиза. И по принцип никой никога не си прави устата да каже на тия хора, които чакат какво се случва, защо не излиза, ще излезе ли, няма ли да излезе. Нали, тя, поздравление за това, че влезе в Инстаграм и написа, нали, че типично нейн проект, нали, ще има забавяне. Песента всъщност се забави с час и половина, вместо в 4 излезе в 5 и половина. И това определено за мен, въпреки че оправдавам абсолютно всичко, не е окей, защото ти губиш час и половина търпение на масовия фен. Когато съм бил тинейджър и са случвали такива неща, съм чакал примерно, ще се състои премиера в 4, става 4, няма я, 4 и половина вече съм станал и съм излязал и въобще не ме бригаш, има ли премиера, няма ли да има, и като се прибира, я пусна, я не. Това е много тънка границата да не изпуснеш масовия почитател, макар че който си е верен фен, той ще си чака, ако трябва и до 10 вечерта. Сега, без повече да си говориме, директно започваме с Гледай ме щастлива и Лидия. Добре. Те първо започваме. И вече спираме. Гласа е нещо, което много влияе на една песен. Изключително много. Тази песен може да е някакъв турбохит, но изпята, примерно, представете си от кой? От мен. Но чувайки това същество, тия низини и тия висоти, всичко това, което се случи за тези 34 секунди в началото. Да обичаш и да те разбият, само да не вземеш по нощите да звъниш и да ми се молиш вратата да отключа, да не вземеш да забравиш, че си ми бивш, аз обаче не забравя. Нека чуем пак припева. Сега нека чуем това. Само ако знаеш, че ти изневерих, ще млъкнеш от ужас. Само ако знаеш, какво му причини, ще млъкнеш.
ласкаш, ще чупиш. В първия момент не осъзнах на коя песен ми прилича, но веднага след няколко секунди зацепих. Много ми се прилича началото на припева, особено точно на тази песен. Въпреки, че за сега няма абсолютно нищо общо двете песни. Двете песни са в различна епоха и ера на тази музика. Нямат база за сравнение, но самото начало на припева много ми прозвуча така. Не знам в какво студио е записвала, не знам при кой е записвала, но в гласа им може да се чуе всяка една, всяко едно тонче, всичко може да се чуе. И не знам дали аз съм луд, не знам дали е целен ефект, не знам дали въобще някой го е забелязал, дори изпълнителката, която изпълнява песен. Но в куплетите и на едни места на припева имам чувство, че все едно гласа звучи, все едно е препила. Смисъл, но не такова лошо, нали, да нещо да крещи, да вика или такива неща. Просто звучи един по-такъв на високите, грапав. Не знам, много хващат самите куплети. Спяти са с доста емоция. Чуйте думата познай просто как я изпява. Познай! Едно такова все едно е пяла цяла нощ и е пила цяла нощ. Да обича и да го разбият. Само да не вземеш по нощите да звъниш и да ми се молиш вратата да отключа. Да не вземеш да забравиш, че си ми бивш. Аз обаче не забравя. Спомени, будят ме нощен пак. Тебе търся, даже всичко да се срива. Ще ме гледаш, ще щастлив. Смея се, защото финала на видеото, където тя казва, нали, шофьора на таксито я пита на къде, тя казва към вкъщи, карай ме вкъщи. Ми напомня на едно, имаше едно, един мим, едно меме в социалните мрежи, буквално същото, просто с добавка. Таксиметровия шофьор пита, нали, на къде, и тя му отговаря, вкъщи, закарай ме вкъщи. И той се обръща и казва, жено, какво ти става, аз не знам къде живееш. Трябваше да го кажа, според мен ще се получи много интересно, като за финал. Не, че и този не е, нали, окей. Сега изгледахме видеото, чухме песента, сега минаваме към обобщението, моята финална оценка и финално мнение за Гледай ме щастлива и Лидия. Като цяло,
ми харесва, ще кажа единствените две неща, към които имам забележка. Едното е това, което ви казах още в началото, с часа на премиерата и така нататък. Разбирам, че всичко се случва, но това са неща, които, как да кажа, в смисъл, не вярвам, че час и половина не могат да се оправят, освен ако не трябва видеото да бъде качено наново изцяло, защото тогава наистина отнема страшно много време, защото това са видеа, които са с огромна памет. Това не е видео, което тя може да си, независимо че са 3 минути, това не са видеа, които примерно тя да си го пусне от телефона както си лежи, да си го пусне в 4 без 5, да си го качва и в 4.00, хоп, премиера. Не става така, ако си мислите, че е така. Но като цяло се надявам това да и се случва за последен път. И такъв... То не е лош късмет, но да не се повтаря. Второто нещо, което имам като забележка, никога не съм я харесвал с къса коса по абсолютно никакъв повод, по абсолютно никакъв начин. Лидия за мен си е Лидия с дългата грива, която си я спомням и в Излъжиме, и където още се сетите, с къса коса някак си не е моето. Красива е, но определено не. Видеото и песента. Видеото определено за Лидия е нещо различно. За пореден път имаме хореография. Нали, имаме хореография, но много секси хореография. Да не говорим това на стола с подскачането. Това не знам, но тя, нали, доколкото, ако сте запознати, тя си е и танцьорка. В смисъл, преди е тренирала танци. Така че нормално да ги умее тия неща. Песента има много силни моменти. Наистина много силни моменти. Куплетите буквално те хващат за гърлото и как да обясня, оставяте с едно такова чувство, че абе, дори да не си я изживял тази песен, я изживяваш в момента. Наистина имат много силно въздействие куплетите. Припева вече е един такъв супер забиващ с много такива резки фрази, каквито от Лидия много-много не сме чували. Нали, пак се пее за любов, но този път е малко по-друг завой от към текст. И видеото е... видеото е бижу. Като цяло, ако трябва да оценявам отделно, песента е 10, видеото е 9.5. Нали, половинка махаме заради косата. Но определено доста интересно. Нямам търпение да видя вече вашите коментари, вашите оценки за песента. И след като приключа с това, с заснемането на това видео, да седни да чета коментари. Надявам се това видео да остане, както забелязвате всички, и на Адам реакцията вече я няма отдавна, и много други. И наистина не знам какво да правя с тези реакции. Искам да ви ги давам по този начин, по който ги виждате. Виждам, че другите начини, какви ли не, вече не ви харесват, не са ви интересни. Искате си първоначалната реакция, нали, на продукта, на който снимам видео, но просто, хора, не става. Стои макс по един ден и се свалят на момента. Права на песни аз не мога да уреждам, защото аз не съм никой, че да имам права на тези песни, за да мога да ги използвам в канала си. Защото нито съм изпълнител, нито съм текстописец, нито съм аранжор, нито съм композитор, нито съм... абсолютно никой не съм. Нито съм продуцент, нито съм изпълнител, но и да не ви изброявам всички там по веригата. Затова съжалявам много, надявам се това поне един ден да стои и да може да го видите, защото със сигурност ще бъде свалено и това видео, което гледате в момента. И да, надявам се то да ви е харесало. И да, ако е така, знаете как да го покажете. Ако не, също знаете. И ако искате да продължавате да виждате такива, и не само такива, защото вече не знам аз какви други да ви предложа видеа, може да се абонирате за канала ми и да цъкнете камбанката, за да ви излизат известия всеки път, когато кача ново видео. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до следващия път.